И така, добре дошли в следващият епизод на Кариерата ми с Бохум, където излизаме на Вуновия срещу временния лидер в група C от Шампионската лига Ливърпул. Като днес поне няма сняг и това означава, че ще се насладим на хубаво футболно време. Как стоят нещата в групата? Ето ги! Еднаква голова разлика, но те ни победиха на Анфилд с 1-0, затова са с 3 точки повече от нас. Успяха да победят Порто и Хикс срещу тях, както и ние. Успяха да победят два пъти отборът на Копенхаген, както и ние. Сега обаче е нужно и ние да победим. Така важен като цяло матч за нас. Днес ни очакват други изключително два много важни матча. И двата са срещу Фрайбург първо. Матча за Бундеслигата и след това завършваме с матча от Купата на Германия, който естествено е по-важния, може би, тъй като там загубата няма как да се компенсира след това. Така че интересен епизод и чака. Ето го Юрген Клоп, да започваме с този двубой и да видим, нека да видим Кариас Клан, Кяер Матип, Морено е тук, Фирмино на върха на атаката, Мане, Коутиньо, Ериксен, Стюарт и Емре Джан. Наистина феновете на Ливърпул и Перси да гледат. Знам, че има много фенове на Ливърпул сред вас. Така че ще се опитам днес да ви разбия сърцата. Хайде да видим дали немската машина ще се справи. Знаете, също английските отбори не се представяме особено добре. Дори имаме 3 загуби от 3 мача, така че да видим. И нямаме вкаран гол също така. Макс Майер, възможност за Бохум още в първите минути на този двубой. Центриране, топката е свалена към Дуцяк, удар на Дуцяк и Кария спасява. Ето започва пресата, англичаните да не се чувстват добре на нашия стадион. Йохан Гайс, отново спасяване на Кариас. Екштайн, удар на Екштайн, отново спасяване на Кариас. Ето това е нашата крепост в новия Рур стадион. Ще станем ли свидетели на епични битки тук, започвайки от Ливърпул. Макс Майер, удар на Макс Майер, отново Кария се на пътя на топката. Емре Джан, удар на Емре и ето че Лено се справя, само че аз реално не видях точно ситуацията и това не е най-добрата камера, която да ни го покаже. Не знам дали щеше да е в очертанията това. Добър пас сега към Базе. Какво ще направи Базе? Успява да... Възможно сега за Екштайн и това е 1-0! Ето ги! Отново Екштайн излиза от... Хе-хе, гатягото! В продължението на първото полувреме отново Екштайн излиза от някъде от хръсталаците и успява да отбележи за 1-0 срещу Ливърпул и първи гол в тази кариера срещу английски клуб. Най-сетне пробихме защитата на Ливърпул и от тази на Кариас. Крайна първата част, хора, водим с 1-0 на Ливърпул. Ако така се запази резултата, ние ще спечелим група C и за втора поредна година Бохум ще бъде на върха на своята група в най-престижният клубен турнир в света и общо заето много съм доволен. Точно на немска земя, точно такова настроение създават Бохум. Да видим втората част. Махмуд Дахут. Удар, имаше рикошет в Матип, обаче. В крайна сметка корнер. Веднага е изпълнен той. Удар на Роберто Фирмино. Тук отново корнер. Започваме отново с натиск. Не искаме да даваме никакви шансове на Ливърпул. И Кариас отново с невероятно спасяване. Дали това ще бъде човека, който ще помогне на Ливърпул днес да изкопчи нещо този двубой? Сега и Гинтер пробва своят късмет, но ударът му беше доста неточен. Гинтер! И отново Кария спасява! Направо Ливърпул са под обстрел на Вуновия. Нещата на Анфилд изобщо не бяха такива, обаче тук направо съсипваме Ливърпул. О, тук е сериозна грешка. Екштайн, след като те топката. Коутиньо сега, да видим, ще бъде ли чистена топката в ъгъл. Да, браво на Мител Штет. Махмуд Дахут с удар и това ще бъде корнер и победа за Бохум в този двубой.
чудесна, чудесна тактическа игра от страна на Бохум. И ето, че успяват да победят и да спечелят група С. Каквото и да стане от тази атака, няма никакво значение за това, което ще е. Да видим сега Мителщет. Удар на Мителщет право в ръцете на Кариас. И това е края на този бой, хора. Бохум печели за пръв път срещу английски отбор у дома. И ето, създадохме тази немска атмосфера на Воновия. И затвърдихме, че този сезон определено няма да е като миналия. И определено Воновия ще бъде нашата крепост. Всеки ще трябва да се съобразява на нашия стадион. Страхотна победа срещу един наистина велик клуб. И печелим група С. И така, хора, ето, печелим с равнен по брой точки групата, заедно с Ливърпул, нали, но в крайна сметка нашата голова разлика е по-добра от тяхната. Пък Копенхаген и Порто завършиха при резултат 2 на 2. И така, ето какво ни отрежда жребия, олеле. Бохум срещу Барселона. Е, това е изключително, изключително неприятен жребий. Искам да видя само дали Барселона са завършили втори своята група. Извинявам се, не тук. Момент само да видим. Дали по този начин поставя нещата? Да, завършили сега. Ей ми, хора, това е. Ахен, Бохум, извинявам се срещу. Да, колко пъти играхме с Барселона с Ахен. Така че много, много тежък жреби, определено един от най-тежките. И така, много красив стадион, от който се надявам днес да успеем да вземем нещо повече. И както виждате, сега се изправим срещу четвъртия топ, а това не съм го забелязал. Това е страхотен сезон до този момент за Фрайбург. Оле, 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 аз съвсем друго си мислих за отбора на Фрайбург, но нито че се оказа, че отборът играе по перфектен начин. Ето, вижте, 4 победи, 2 равни и 0 загуби за нас. Фрайбург са на четвърта позиция. Наистина, като гост се справяме чудесно. Като домакин имаме само един хикс и то беше срещу Борусия Дортмунд, ако не се лъжа. Всичко останало пък е победи. Ето го и състава на Фрайбург. Значи днес ни чака много тежък двубой, хора. Съвсем не го очаквах това. Много съм радостен от мача с Ливърпул, но ще трябва да внимаваме изключително тук. След това, отново, това е генерална репетиция преди купата на Германия. Така че във форма е отбора на Фрайбург. Но и ние няма... Ние също сме във форма, не? Но няма да им се даваме по никакъв начин. Сега ще видите състава ни обаче малко по... как да го кажа? С малко повече резерви, ако мога така да се изразя. Както виждате, Клемент дори ще атакуваш халф. Но естествено големите звезди ще продължават да влизат. Той харт имаме, хора, страхотно. Какви резерви, какви звезди? Ние имаме просто брилянтен отбор. Да започваме и да видим докъде ще стигнем. И надявам се на Бри вече да е готов за втория полусезон. Ще ни трябва определено. Пасът е към Базе. Той се опитва, не. Прекалено беше малък гола. Не трябваше да се пробва може би този удар, но в крайна сметка отправяме първият си удар през този двубой. Малко не се справиха тук футболистите на Бохум. Ето, Чадлер спасява чудесно. Тук нещата можеха малко да... определено на отбора възможност за Фрайбург. Много трябва да внимава сега отбора на Фрайбург да не загуби топката тук, а да завършиш по-добре с удар на Бартелс. Защото в противен случай много бързи футболисти на Бохум бяха останали в атака и нещата можеше да изглеждат наистина доста зле за Фрайбург. О, тук добре се справиха. Сега да видим Шварц ще се справи ли с това положение. И Абраши пропуска невероятна възможност за домакините. Много, много силни Фрайбург, хора, наистина. Защо потърси далечния ъгъл, не знам. Жада да владее сега, той много добре вижда Галдинио, той връща към Штефаняк и това е 1 на 0. Много добър Фрайбург, но Бохум е просто класа през този първи полусезон. Уникално. И Штефаняк, и той е страхотно, или Штефаняк, извинявам се ако не му произнасям името правилно, но няма значение.
Какво попълнение, вижте каква е разликата между него и Курт. Синан Курт беше наистина класът под него. И така, трети гол за Стефаняк, страхотно. Край на първата част, хора. Отново в края на първото по време вкарваме много, много важен и сериозен удар по амбициите на наш опонент сега срещу четвъртите в класирането Фрайбург. Наистина са много силни. Определено това е най-силният Фрайбург, срещу който сме се изправили в тази кариера. И за сега нещата изглеждат обаче добре за нас. Нашата класа обаче е наистина просто огромна. Възможност. Възможност сега за Фрайбург. Ще имаме ли гол? Да, 61-та минута. Рогер успява да изравни резултата след тази отлична добавка. И ето, че дават заявка футболистите на Фрайбург, че няма да се дадат. Няма да се дадат без бой. Страхотен Рогер. И това е един на един. Рогер сега. Възможно за Рогер. Той търси свой съотборник, но не се справи. Филип сега се прибърва за тази топка. Ще се случи ли нещо? Неочаквано в този двубой! Уоу, това беше наистина на коса. Писали са футболистите на Бохум. Наистина, не знам какво се случва. Обаче, Адлер спасява! Рогер отново спасява. Извинявам се, изпуска. Наистина, стъписаха се Бохум след получаването на този гол. И направо Фрайбург сега летят по терена. И така, хора, завършва този двубой. И направихме един изключителен спектакъл срещу отбора на Фрайбург. Невероятна форма за домакините. И за огромна жалост обаче не успяхме да вземем максимум от този двубой. Наистина очакван и невероятен сблъсък на Воновия, но определено имам чувството, че това, че ще сме домакини, ще ни се отрази много, много, много добре. И така, хора, в крайна сметка, наистина поздравления за Фрайбург. Невероятен двубой срещу нас. Изкопчвайки точката при резултат 1 на 1. И в класирането, както виждате, все още имаме 7 точки предина пред отбора на Кьон. Борусия Дортмунд загубиха и този кръг, но Байерн Мюнхен още една важна победа за тях. На 13 точки са от нас след 14-тият кръг. Молех се само и само да няма сняг и играта ви чу. Ето ни и нас. Гройтер Фюрт отстраняват Шалке 04, така че още един огромен отбор отпада от купата на Германия. Днес обаче не се подлъгвайте, че играем срещу Фрайбург и че сме на Воновия. Да, ще играем този път с най-доброто, нали, с изключение това, че няма го набри. Че го няма набри. Какво да ви кажа? Много, много важен двубой. Това са осми на финалите на купата на Германия. Видяхме вече, че отпаднаха и Шалке. Мислиш си, че и Байерн Мюнхен и Борусия Дортмунд също отпаднаха? Бъркам ли се? Сякаш ще се бъркам, така че сега е изключително важно за нас да направим всичко възможно, за да победим на нашия стадион. Както ви казах, страхотна крепост, много, много силно играем тук. Ливърпул, надиграхме ги тотално с 14 удара срещу един. Наистина, много се надявам и днес да не е изключение. И смятам все пак да покажем на Фрайбург, че на Воновия ще бъде напълно различно, че трябва да са готови за битка. Ето го и състава на Фрайбург отново. Естествено, Филипа много ни тормози миналия двубой, определено. Да видим обаче как ще се справят днес. И така, хора, започваме. Много вълнуваш сблъсък. И да видим дали най-доброто от Бохум ще успее да отстрани Фрайбург. Ето го центрането. Възможно сега за Йохан Гайс. Беше съборен, но съдията според съдията нямаше нищо. Кинтер центране. Възможно сега за Макс Майер. Точно в долният ляв ъгъл на вратата. И невероятно спасяване на вратаря на гостите. Ето, вижте отново. Това беше 100% гол според мен. Това беше градата същност. Центриране. Възможно сега за Гинтер. Ще успели да намери по страхотен начин на Базе. Удар сега на Екштайн. И отново спасяване на Шволф. Наистина Шволов. Добре си представя техния вратар. Добър пас сега към Майер. И това трябва ли да е? Пропуск.
38 минута получихме най-сериозното положение за този двубой, но Макс Майер не успя да оцени топката като хората и ето, че това е аут. Карамбол! Карамбол в наказателното! И наистина тук изкарахме късмет. Най-на първата част, доста така неочаквано. Свири следята първото по време, видяхте, ние бяхме по-добрия отбор определено, но и Фрайбург отново с техните положения. Ами определено трябва да се постегне втората част, да се опитаме да натиснем още повече отбора на Фрайбург и смятам, че ще има резултат от това, така че да се насочваме към второто полувреме. Тет продължава да владее, не по нератен начин не видя, Базе, той центрира, разбина се с топката Екштайн. Екштайн продължава да владее, удар на Екштайн, право в ръцете на Швалов. Не, това, Швалов, извинявам се, тира вместо да търси подаване. Може би това не беше правилното решение. Центриране сега, възможност за Гинтер и това е спасяване отново. Е, направо вратарят на Фрайбург им вари двубоя до този момент, 57 минута, нова възможност, Гинтер направо. Какво спасяване. Възможност сега за Фрайбург. Екштайн успява да се справи, ще потърси Макс Майер, Макс Майер, право в ръцете на Швов. Добър пас сега към Штефаня, да видим сега, подава към Базе, удар на Базе, отново вратарята Фрайбург. Добър пас сега към Базе, сега и Базе ли ще успее? Базе, отново, отново пропуск, какво става днес? Какво става днес с футболистите на Бохум? Не могат и не могат да оцелят вратата, колко жалко. И така, края на първите 90 минути хора. Наистина не мога да повярвам на това, което се случи на Воновия. Бяхме доминантни. Създавахме ситуация след ситуация. Но това, което ни липсваше днес, бе завършващия удар. Нещо, с което не сме свикнали определено днес. Голям пас сега към футболиста на Фрайбург. И това е пропуск на Кирк или Керк. Ооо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 
Е, това е много неприятно. Въобще не го заслужавахме. И ето, че Фрайбург вече ворят се седи на 0. Но ние сме си виновни в крайна сметка. И не знам какво ще трябва да става от тук нататък. Възможно сега за Фрайбург. Съвсем нещата ворят до своят крах. Колко само неприятно ще бъде това да е у дома. Възможно сега за Тойхард. Той е съвсем свеж. И гол! 1-1! Бохов изравняват в края на първото продължение и правим невероятен двубой срещу отбората Фрайбург. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Наистина не знам какво се случва днес с завършващият удар, но Тойхард е златната резерва. Чудесно, чудесно. Един на един. Можем да поемем глътка чрез въздух. Ох, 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 каква драма. Това трябва да е края на първата част. Окей. Изключително напрежение. Фрайбург през този сезон наистина са впечатляващи. Но и не заслужавахме да загубим този двубой. Все пак има втора част, да видим как ще се развие тя. Наистина напрежението е голямо. Възможно сега за Штефаняк ще вкара ли гол? 2-1, 110-та минута. Ето, че обръщаме резултата и се връщаме напред. О, господи, какво става? Направо като мачовете на Лудогорец. Какво прави Богом днес? Виждате Штефаняк откъде тръгна само и завършващия му удар. Отново блестящ, отново близко до долният ляв ъгъл. И никакъв проблем за да поведе. Мале, каква само интрига, каква драма. Просто нямам никакви думи, но ето това е Бохум този сезон. Безкомпромисен и във важните моменти до този момент. О, какво сега ще стане? Да видим, ще приключим и този двубой. Штефаняк ще върне ли гол? Не, това ще бъде корнер. Тотално можем да сложим крахът. Не, наистина, разочарован съм от
днешните удари, но важното, че вкарахме много важните голове моменти. Ето го центрирането на втора града. Възможност! Лено спасява. Центриране! Гол за Фрайбург! Трябва да видите физиономията, просто не мога да повярвам. Ето, Стефаняк трябваше да вкара и това положение. И виждате как ни се отплаща всичко това. Наистина съм изключително разочарован в края на това продължение. 4 гола в рамките на половин час. Наистина изключително разочарован и сега. Доспи. Доспи срещу отбората Фрайбург за втори пореден път. Наистина този сезон не ни е много силен в купата на Германия, каквото е си говорим. И сега нещата стават още по-големи. Ще успеем ли да се справим сега срещу Фрайбург? Да видим. И така, започват доспите. Наистина не заслужавахме да стигнем до тук. Определено бяхме много по-добрият отбор. Но какво да се прави? Удар! И това е спасяване. Да видим сега Керк. Какво ще направи? Удар! Това е 1-0 за Фрайбург. Много несправедливо, хора. Но какво да се прави? Удар сега! Браво на Тойхарт отбелязва за изравняването в този резултат. Нищо не е свършило. Нека да видим. Удар! 2-1 за Фрайбург. Гинтер сега. Удар на Гинтер! Долу и ето че резултатът е 1-1. 2-2, извинявам се. Важен момент сега. Важен момент! И това е градата! Штефаняк сега. Да видим той с десния крак. Удар! И това е повеждане в резултата. Нека да видим. Много се засили футболистата Фрайбург. Какво ще е неговото решение? Удар! И това в краката на Лено. Да видим сега Макс Майер. Не му е ден днеска, но вкарва. И сега да видим, ще успее ли Бернд Лено да спаси тази дуспа и да продължим напред на четвъртфиналите. Удар много обаче. Лошо. Базе. Ето го удара на Базе и това е. Отново повеждаме. Голяма драма днес, дами и господа. Ето го и следващият изпълнител на Дуспи. Удари, това е пропуск! Каква драма на Воновия! И се класираме на четвъртфиналите след изключително огромна драма срещу Фрайбург, хора. Определено мачът на сезона до този момент. О, господи, не мога повярвам. На какво станахме свидетели? Какво ще става срещу Барселона? Нямам представа. Но великолепен Бохум, въпреки това, че имахме 16 удара. Наистина доста лошо се представихме в завършващия удар, но случва се, има и такива дни, хора, не знам. Крайна сметка, Бохум отстранява Фрайбург след невероятни дос. Просто нямам дори. Това е... Егати двубоя, егати работата. Важното е, че продължаваме и сега да видим своят следващ опонент за купата на Германия. И така, ето ги резултатите от купата на Германия. Нека да ги разгледаме. Бремен загуби у дома от Лайпциг с 2-3. Дюселдорф отстранява пък Нюрнберг, първият отбор от втора Бундеслига. След това Франкфурт, мисля, че те в момента са във втора Бундеслига, така че отстраняват елитният Аугсбург. Шалке, видяхте това вече, отпадат от Фюрт на Дуспи, много, тези Дуспи просто са ужасни. Херта Берлин отпада от Хановер. Санкт Паули отстранява Борусия Мьонхенгладбах. Ние отстраняваме Фрайбург, а пък накрая Хамбургер отстранява досегащият носител на купата на Германия, Волфсбург. Така че единствено ние и Хамбургер от топ 6 оцеляваме през този кръг момент само. И да видим, играем срещу Кройтер Фюрт като гост. Така че, виждате много отбори. Да, не, мисля, че
три. Да, даре не е малко. Три отбора от втора Бундеслига ще участват тук. Хамбургер пък са домакини на Дюселдорф, така че нямам търпение, хора, просто невероятен сезон се получава до този момент. Дали ще е нашия сезон, наистина всичко сочи на там. След това пък играем първо срещу отборът на Хановер, това е 15-я кръг, след това гостуваме на Кьолн и ще изиграем и последният двубой, естествено, от първия полусезон, а именно този срещу Аугсбург, така че да, гледайте, хора, много е яко наистина. Всичко се развива чудесно до този момент и ето го класирането за тези, които са забравили. До следващия път, хора, и бъдете здрави!